Искам да зова всички братя, да се вдигнем да препреборим тъмнината ята. Искам да освободим всички люде. За правдата ще борим се навред. Кой сега ще дръзне? Кой ще се възвиси? Кой ще вземе сабята и ще се бори? Борец, който излиза напред, води всички там, където свободата гори не се щади. Подвигът не се шегува, другите проклинат. Страхливците завиждат, но ние не спираме. Трябва да ти кажа, сега ще ти разкажа, с моите братя всеки ден на поста стоим. Всички храбри другари са мои верни бойци. Няма да говоря, така стоят нещата, братле. Няма с теб да споря, делото е велико. Моля те, брате, грабвай оръжие и тръгвай напред. Разбираш ли ме, другарю? Чуваш ли ме, другарю? Трябва да знаеш, че времето е настъпило. А сега остави ме, по-добре забрави ме. Но знай моето име, то ще живее вечно, братле. Не знам дали си сега с народа, но храбростта е твоето богатство, разбра ли твоята награда. Чуй какво ти казвам, аз съм напред в битката. Ако се съмняваш, ще те призова на бой. Аз ще те надвия и ще се освободя. Запомни, тиранин, свобода ще еба. Ако продължаваш ти да властваш, приготви се, скоро ще паднеш ти. Ти или си с народа, или не си с него, но от това зависи съдбата ти. На какъв ми се правиш ти? На тиранин. Ще те съборя като буря в нощта. Искам свобода, но и справедливост. Полудявам, когато виждам народа страдащ. Ако искаш да си напред, трябва да имаш дух. Затова ще те водя по този път. Аз не съм лош човек, но съм много заед. Извини ме, но ще се върна със звън. Приготви се, братко, всичко ще бъде наред. Тази вечер, другарю, ще се борим заедно. Ще те вдъхновя с меч, но спирам до тук, защото нашата борба тепърва започва, братле.